Ей там. Заляхме. Космо, по-злобърни към тебе. Някакво ужасни причини това нещо. Доста не е за стел. Ще избацам един коментар после. Толорец! Ча снимаме манчета, бе. Се види. Те е манчета. Те манчета е. И после ще има. Това пие Ева. Да. Пак ли? Седи, чаках мене. Сашко! Видях Сашко! Мете, какво каза си видео? Ти се как се качва клипове и сега снимаш. Нека човече разумеш, че нарочно съм се мъчил да го щупа и не можа. И 60 на бургер, да, ще те скай, но няма чупа. Дете жена. Бере сега, 60 на човек печала бургер да се тъпа. Това какво ще на записа? Един тук се стига да го Човек е добре да живее с гаджето си. Почте! Семейна драма снимаш в момента, братле, семейна драма. Това няма го звучам, така че бъде. Цензура, цензура! Съвойчета, снимай, че съвойче си